И така, добър вечер на всички. Аз се казвам Катрин Прентес. Аз съм акредитиран мастер коуч към Международния институт по коучинг и менторство и съм управляващ директор на Noble Manhattan, България. И за мен е удоволствие да бъда ваш домакин тази вечер на този вебинар на тема да, как изглежда твоят охлюв. Но всъщност този вебинар е част от темата, която е включена в модул 1 в курса на обучение за коучинг обучение към Noble Manhattan. Първият модул се казва разговор, и който покрива различните тънкости и принципи на умелият разговор. Както забелязахте в чат Window, преди да започнем нашият вебинар, аз ви помолих да си приготвите по един лист химикал и се надявам, че сте го направили. И преди да навлезем в темата на този модул, аз бих искала да направя едно малко упражнение с вас. Така, сега за момент просто ви предупреждавам, че аз ще спра всъщност споделянето на екрана за момент, така че ако видите черен екран, не се притеснявайте, умишлено е. И ще ви помоля да направите нещо с вашия листа химикал или молив. Така, сега аз пред себе си имам една картинка на един охлюв, което ще ви покажа след маничко. Но преди да ви я покажа, аз ще ви я опиша с думи, а от вас искам вие да я нарисувате. Okay? Значи това не е упражнение по рисуване, не става въпрос като да е изпит за вашите художествени способности, просто упражнение, което има връзка с нашия вебинар. Така, готови ли сте? Значи, вземете си листа, химикала и ви моля да участвате наистина. Важно е за нашият вебинар. Така, готови? Сега, този охлюв е всъщност карикатурна рисунка. Охлювът се вижда в страни. Има тяло и върху него е нарисувана неговата къщичка. В левия край на тялото му е неговата главичка, по-точно глава, която е вдигната над земята. И главата му е кръгла. В нея има нарисувано кръгло голямо око и зеницата гледа назад и надолу. Също така в главата има нарисувана полуусмивка с трепчинка. Okay. До тук справите ли се? Значи, охлювът е странично погледнат. Над тялото на охлюва е нарисувана добре, радвам се. Над тялото на охлюва е нарисувана неговата къщичка. В лявата страна на тялото е издигната и там е нарисувана кръгла глава. В главата има око, което е кръгло, има зеница, което гледа назад и надолу, има полуусмивка под окото. В лявата част на главата, долната лява част. Сега също така върху главичката на охлюва има две антенки, които са леко извити наляво и най-отгоре има две топчета. Добре. Надявам се, че всички рисувате. Също така, сега ще ви опиша къщичката на охлюва. Тя се състои от 3 концентрични кръга и в центъра на най-малкия среден кръг има мъничко такова колелце като център. Ами това е. Окей. Готови ли сте?
Okay? Може някой да напише да или не в чат window. Окей, Лидия, благодаря ви. Вие ме ориентирате. Добре. Няколко човека вече отговориха. Супер, благодаря. Окей, добре. И сега идва момента да ви покажа оригинала на нашия охлюв. Така. И ще видим как изглеждат вашите охлюви. Само една секунда да прехвърля това, което вие виждате на екрана. Една минутка. Така. Тарадан! Ето го охлюва. Вижте го. И сега ще ви помоля също в този чат window, ако може да ми споделите с да или не, дали вашият охлюв съвпада с нарисувания. Дали изглежда по същия начин. Очаквам отговор. Окей, имаме едно. Да, друго имаме. Моите кръгове са не са един в друг. Друг казва почти. Къщичката ми е друга. Добре. Други? Улучихте ли размера на главата, на окото, на усмивката, на антенките? Почти не. Лидия, да. Благодаря. Малко като Пикасо. Това е от Жени. Така, това е забавно. Добре. И благодаря ви, че участвахте. Но всъщност защо го направихме това упражнение? Защото ето това е един пример на вид комуникация. Значи, аз говоря на български език, вие разбирате български език. Всички тук, които сме в нашата аудитория, сме поне над средното интелигентно ниво, така че ние разбираме думите, които се изричат, концепциите, които влагаме в думите са разбираеми. И в същото време аз ви описвам нещо, което виждам и се опитвам да ви го предам така, че вие да го видите по същия начин. Но докато то стигне до вас и до вашия химикал и до вашия лист, всъщност образът се пречупва по някакъв начин. Образът се променя. Защо е така? Защото начинът, по който ние всъщност интерпретираме информацията, която достига до нас, зависи много от начина, по който ние сме израснали, разбиранията, които сме си изградили, нивото на информираност, която притежаваме, и много други фактори. Това са само някои от факторите. И по простата причина, че ние просто сме различни хора и виждаме света по различен начин. Това е един много елементарен начин, много елементарен пример. Нали? Ние говорим тук за някаква си картинка на охлюв. Не говорим за нещо толкова драматично или драстично. Обаче, дори на това елементарно ниво, при нас се получават различия в разбиранията за какво става въпрос. Представете си какво се случва, ако говорим за нещо много по-комплицирано или по-дълбоко, и което се нуждае малко повече от по-голямо вникване в нещата. Общо взето, основните причини за различните конфликти или проблеми, с които може би се срещаме в ежедневието си и в домашния си живот, в работното си място, изобщо ако се получат някакви проблеми с други хора, причината по принцип винаги се крие в това, че или комуникацията не е на достатъчно добро ниво, или изобщо липсва. Сега, самият процес на коучингът е тип разговор. И качеството на комуникацията
играе директно роля върху качеството на самия коучинг процес. Ето защо първият и основен модул, който ние разглеждаме при обучението в коучинга, поне по нашата програма, е посветен на умението да водиме разговор. Като в случая ние имаме предвид не само коучинг разговора, но изобщо разговора с други хора, общуването, начина по който ние позволяваме и помагаме на другите хора да ни разберат, както и начина по който ние се опитваме да разберем по най-добрият начин хората, които се опитват да комуникират с нас и да ни дадат някакво послание. Между прочим, това е не само първият модул в учебната ни програма, но и най-дългият модул. В днешния вебинар ние имаме на разположение около 40 минути, така че аз няма да покрия целият модул, цялото съдържание. И дори всъщност на тази тема ще отделиме 2 вебинара, тъй като има различни аспекти на разговора, които е важно така да се схванат. Разбира се, тези от вас, които сте ученици на Noble Manhattan, имате на разположение всичките там 47 страници на модула, с всичките упражнения и примери и неща, които могат да се разгледат и да се изпробват. Така че ви съветвам да му обърнете много голямо внимание и съзнателно да го прочетете. Но днес какво ще разгледаме в този вебинар? Ще се спрем на елементите на добрия разговор, като установяване на целта на разговора, създаването на подходяща среда, използването на подходящият език и ще се спрем в така ограничени кратки моменти на ролята на участниците в разговора. Този, който разказва, който разбира какви са компонентите на добре съставения разказ и други неща, които всъщност правят самия процес на разговора и на комуникацията успешни. И така, както вече казахме, изкуството на добрият разговор лежи в сърцевината на ефективната коучинг взаимовръзка. Какви са елементите на един добър разговор? Сега, добрият разговор включва няколко неща. Първо, той е двупосочен обмен на информация. Нали, това не е монолог, не е соло изпълнение, а е двупосочен процес на информация. Информацията идва от две страни, които се редуват в даването на тази информация, както и информацията се улавя и интерпретира от двете страни. Тоест и двете страни се чувстват чути и разбрани. Това е при добрият разговор. Също така и двете страни проявяват желание за откритост. Добрият разговор се откроява също така и с усещането за приятна атмосфера, в която той се води. И обикновено, добрият разговор води до някаква промяна. Той не е просто пилене или хабене на време, на енергия и на гласови струни. Но добрият разговор е поток от обмяна на информация, поток на общуване между две душевности, на два индивида, в атмосфера на откритост, разбиране, приемственост, внимание, уважение, и резултат от такъв разговор винаги има. И то добър резултат, положителен резултат. Извинявайте. Така, ето още елементи на добрият разговор. Например, при добрият разговор участниците си сътрудничат, вместо да се конкурират. Какво означава да се сътрудничат участниците в разговора? Те се подпомагат, те проявяват разбиране един към друг, уважават мнението на човека срещу себе си,
също така го уважават и със своето мълчание, като му дават възможност да се изкаже. Един добър коучинг разговор може да се оприличи на един танц. В едно такова преживяване, нали, в един такъв танц, нито един от участниците няма да се съсредоточва върху това да трупа точки или някой да се опитва да спечели нещо. Всъщност, целият разговор, цялото преживяване е едно споделено преживяване. Основано е на откритост. Откритостта е много важен елемент в добрият и успешен разговор. В един коучинг разговор, нали, главната роля на коуча е да бъде слушател и за това коучът всъщност избягва да доминира разговора. Ние говорим за умението да водиме разговор, нали? Също така говорим и за коучинг процеса. Много често пъти, когато се говори за коучинг по принцип, често пъти умението, което изниква на първо място, когато се говори за коучинг, е умението да се задават въпроси. Това е най-лесната връзка, която правят хората с умението за коучинг умения. Нали, как да задаваме правилно въпроси. Обаче, това не е съвсем точно, защото в основата на успешният коучинг разговор най-основното и главно умение, което прави нещото успешно, е всъщност умението за слушане. Умението да слушаме е най-основното умение, което трябва да развие един коуч. Затова следващия модул, който също ние разглеждаме в нашата програма, е посветен на умението да слушаме. По принцип, има най-различни програми и обучения, които ви учат да говорите правилно, учат да ви на ораторски умения, презентационни умения и прочие. Но колко от вас сте ходили на семинар или на урок или на някакво обучение, което е насочено върху умението да слушате? Не е изключено, че някой от вас може да сте посещавали такива обучения, особено ако сте учили вече и коучинг. Със сигурност, ако сте били на някои от нашите програми, сте били на такова обучение, но по принцип това не е много често срещано. И то е общо взето едно такова почти забравено умение в нашето общество. Всеки се опитва да изрази себе си, нали? Говори се толкова много за това, как да изразиш себе си, как да кажеш своето мнение, как да кажеш своето мисли, да споделиш ти какво искаш, ти какво трябва да заявиш и така нататък. Но колко често чувате всъщност подчертаването на по-важно е да слушате. Чуйте какво има да каже другия човек. Слушайте се, отделете внимание. Тези умения са почти забравени или поне не толкова... Те са някак се закърнели. Да не кажем забравени, но сигурно са закърнели. И така, на днешния вебинар няма да разглеждаме уменията за слушане. Те са тема на други вебинари, които вече сме ги провели. И предполагам, че в бъдеще ще продължим да отделяме внимание и на тях. Между прочим, в библиотеката на Ново Манхатън за студентите ни, нашите възпитаници, има над 15 часа различни лекции от международно утвърдени ментори и коучове, които са точно на тази тема за уменията за слушане. Така че аз силно ви препоръчвам да им обърнете много, много добро внимание и задълбочено да ги слушате, да си водите добре записки по наученото. Това е вече отворена скоба към нашите студенти специално, конкретно. Така, само момент да видя, някой е писал. Предвижда ли вебинар за умението за слушане? Всъщност ние вече имахме и до края на годината може би има още един, но не съм сигурна. Просто програмата на вебинарите на темите не е пред мен, но със сигурност ще ви го уведомим. Но така че, ако ви интересува тази тематика, може да дойдете на някои от нашите майсторски класове или
да се включите в някои от програмите на Urban Manhattan. Там ще ви дадем всички материали на тази тема. Така. Само да изключа тук questions and answers. Добре. И така. Чували ли сте терминът, концепцията да танцуваш в момента? Всъщност, това е извадка от книгата Coactive Coaching. Тя е задължително четиво за нашите студенти в програмата за диплома за Life and Executive Coach. Между прочим, тя е една от най-добрите книги, които може да намерите на тема коучинг, така че дори да не сте студенти при нас, вие може да си я намерите. Тя се продава на Amazon.com, може да си я поръчате оттам. Ако се интересувате от тази тема, за съжаление, тя не е преведена на български, но ако владеете английски, си струва изключително много да я прочетете. Тук съм избрала всъщност само две малки параграфчета от книгата, които всъщност отделят внимание на това да сравнят коучинга с процеса на танца. Състоянието на коучингът в случая се оприличава на това да танцуваш в момента, където единият партньор и другият партньор трябва да се изключително фокусирани един върху друг, за да могат да разчитат сигналите, които си подават, за да може да се получи синхронът в движенията и съответно в случая става въпрос за синхронът в разговора. Така, започва изречението от третото състояние, като първите две състояния, които описва, е, че в някои ситуации е много ясно, че коучът води разговора, в други ситуации е много ясно, че клиентът или коучваният води разговора, а в третото състояние се получава едно такова особено сливане, където ясната граница между ролите на лидерът и последователят се стопява. Получава се едно изключително състояние, една уникална връзка между партньорите. И това е мястото, където партньорите сякаш се сливат един в друг. Тогава говорим за слушане на ниво трето в такова едно състояние. Но това е и състоянието, което се характеризира с уязвимост. И какво в случая се има предвид като уязвимост? Става въпрос за готовността, основаваща се на извънредно доверие, да се отдадеш до край на потока на разговора. Както и в танца, нали, за да може да се получи този незаменим синхрон между партньорите, трябва да има доверие и трябва да има уязвимост. Не в болезнения смисъл на уязвимостта, а т.е. готовността да се довериш на другия партньор, да те поеме в ръцете си, да те води и доверието, че всъщност и двете страни имат благоразположението да градят едно преживяване, което е споделено и е приятно за двете страни. И е полезно за двете страни. Така и в разговора. Между впрочем, тук ще отворя една скоба, че тази година Urban Manhattan България празнува 5 години от започването на дейността си в страната. И по този случай ние организираме една екскурзия за рожден ден. 2 вечера в Банско, в началото на юли, като са подготвили няколко workshop-а, безплатни са, между прочим, няколко workshop-а, които са насочени върху това да демонстрират такава една връзка между танца и коучинга. Не са задължителни, така че ако ви искате да се включите в нашата екскурзия, аз ще ви пратя информация. Там трябва да се плати един депозит от 60 лева до края на май, за да запазиме всъщност мястото ви в хотела. Аз съм любител на танцор, между прочим. Моя любим стил е кизомба. Няма да ви обяснявам какво означава, но ако сте идвали на други мои обучения и представения, някои от вас вече са го виждали, ние сме правили такава демонстрация, но там ще делим специално време за това да демонстрираме и коучинга в действие, някои коучинг умения, които се струва да се познават и притежават не само от коучове, но и изобщо от хора, които работят с други хора. И също така време за демонстрация на уменията чрез средствата на другото изкуство, което е кизъмба, а пък за тези от вас, които искате да
просто да си отделите няколко време, е така да се раздвижите и да научите и този малко танц. За вас сме поканали специален инструктор, който ще ви отдели време специално върху танците. Така. Аз, както разбрахте, да, това са моите две страсти, нали? Коучингът и кизомбата, така че ги използвам в обученията. Добре, сега Люси, ви ме пишете да напиша в общия чат името на книгата, за която говорих преди малко. Да, ето го заглавието. Заглавието е... Момент, ще го напиша на английски, тъй като само така съществува. Active Coaching. Той е с тиренце. Active Coaching. Кой друг е писал? Искра. Вие сте писала каква е цената на коучинг обучението? 350 часа. Да, обучението за диплома е 350 часа. В момента всъщност тече промоция, която е 25% от цената. Но за това ще ви разкажа малко повече в края на програмата. На уебинар искам да кажа. Да. И така. Само да изключа чат уиндова. Добре. И така. Значи, вече говорихме на това, че при успешният разговор главната роля на коуча е да бъде слушател, трябва да избягва да доминира разговора и в един добър разговор участниците са сътрудници, а не конкуренти. Какво друго характеризира добрият разговор и съответно коучинг разговора? Нали? Един коучинг процес трябва да бъде изграден от добри разговори. Първото правило е не предполагайте. Всеки един от нас е много уникален. Нали? Никой не може да предположи как ще изглежда охлюва на другия човек. Както в началото се убедихме. Нали? Моя охлюв изглежда по един начин, но аз колкото и да ви го обяснявам, вие всъщност не може да си го представите, докато не го видите. Така и с нещата, които хората казват или не изказват до край в процеса на един разговор. Това, което ние трябва да направим е да видим техният охлюв през техните очи. И това се постига чрез уменията за слушане и уменията за задаване на въпроси. Всеки един от нас е уникален и ние наистина не можем да знаем какво някой друг човек мисли или чувства. Сега, ние може да си мислим, че можем, но всъщност на практика техните охлюви в повечето случаи са различни. Има винаги един така 50% шанс, че нашето предположение или догадка ще се окажат погрешни. А това може да доведе до огромни недоразумения в един коучинг разговор. Затова, вместо да предполагаме, важното за един коуч е да слуша отново внимателно. Ние винаги ще се връщаме върху това. Умението за слушане. Тук ще използвам думата, предполагам на английски, е assume. Вие може би сте го срещали това сравнение, но то е толкова очевадно, толкова ярко и толкова крещящо, че не мога да го пропусна в случая. Но на английски предполагам думата е assume. И когато ние предполагаме, извинявайте, че ще използвам английски, but when you assume, you make an ass of you and me. Така, това няма да го превеждам до край, но може да си го проверите в речника, ако е необходимо. Така че, if you don't want to make an ass of you and me, do not assume. Добре, сега продължаваме с другите елементи на успешният разговор. Първо, разберете целта на разговора. Малко по-раничко споменахме, че добрият разговор всъщност води до промяна. Нали? За да може така, значи, щом разговорът води до промяна, това означава, че е от изключително значение ние да разбираме причината на разговора. Какво всъщност иска другия човек да извлече от този разговор?
за да можем да им помогнем да постигнат това, което те искат от разговора, тогава каква трябва да е нашата роля? Без този тип подготовка рискуваме да навлезем в разговора с собствените си цели, собствените си директиви, собствените си предположения, които казахме вече, че не трябва да правим, което пък ни пречи да търсим нещата, които вълнуват другия човек. Нали? Защо той иска да влезе в разговор, какви са неговите цели. И това няма да повлияе всъщност добре на разговора с човека. Един от най-разпространените коучинг модели е TGROW моделът. Той е акроним, нали, TGROW. Като всяка буква означава нещо. Това, което се характеризира при този модел, и това е така доста установено правило в един коучинг разговор, е, че след като се определи темата, нали, the T topic, T тема, на коучинг разговора, следващото нещо, което трябва да определим и да съгласуваме с своя събеседник е G, нали, G, целта, the goal. Целта, определението на целта на този разговор е много, много важно, много важен елемент от успешното провеждане на разговора, защото ако ние нямаме конкретна яснота върху целта, която ние гонеме с нашия разговор, в края на сесията и коучът, и коучваният ще се чувстват объркани. И ще се чудят дали всъщност е имало смисъл от тази сесия. И искам да ви кажа още от сега, че всъщност няма да е имало смисъл от тази сесия. Единството, което ще се постигне, е, че човека ще се чувства приятно, защото някой му е позволил да говори в продължение там на колко минути сте се оговорили. Било то половин час, един час или час и половина, няма значение. Това е единственото нещо, което ще постигнете. Но ако искате да сте сигурни, че вашата коучинг сесия е била успешна, няма друг начин, по който вие да го разберете това нещо, без вие да поставите ясна цел в началото и в края да я постигнете. Тогава и коучвания знае, че си е свършил работата и си е дал парите на правилното място, където е успял да постигне някакъв резултат, така и вие ще се чувствате успешен като коуч, защото знаете, че сте успели да постигнете заложеното в началото. Освен това е и плюс за вас като коуч, защото пък клиента ще отчете, може и несъзнателно, а може и съзнателно да отчете това, че всъщност вие сте успешен коуч, защото му помагате наистина да достига там, където искам. Целеполагането е нещо много важно. На тази тема имаме всъщност 2 модула посветени в обучението. Едното е конкретно за целите, другото е свързано с употребяването на различните коучинг модели и в по-голяма конкретност TGROW модела, за който току-що споменах. Друго нещо, което е важно за един успешен и пълноценен разговор. Това е създаването на подходяща атмосфера. Как се създава тя? Освен чрез положителното намерение, което носите заедно със себе си, влизайки в даден разговор, това е много важно условие. Вие да имате правилното положително намерение, че вашето време с този човек ще бъде положително и конструктивно, и то се усеща. Освен това, създаването на подходяща атмосфера се случва чрез използването на съответни насърчаващи реплики. Понеже всичко, което чуваме, създава определена реакция у нас. Използването на насърчаващи реплики е много важно за създаването на една позитивна коучинг среда. Добре, сега тук ще ви помоля за участие, макар че е чрез писмен формат. Какви насърчаващи реплики според вас биха могли да бъдат използвани за създаването на една подходяща, предразполагаща, топла и приятна атмосфера за разговор? Идеи може да ги напишете в чата. Да, думи като подкрепям или използването на комплименти правилно. Други предположения?
Ето от Лиди още. И как те накара това да се почувстваш? Това е много добър въпрос. От Люси, да използваме одобрение за нещо, което казва клиента. Искър казва реплики от рода на прав път си. Така е. Други? Реплики, като, нали, чувам те, разбирам те, усмивката, макар че тя не е реплика с думи, може да се възприеме като такава, особено ако водите разговор лице в лице. Кимането на главата може да се отрази по такъв начин. Нещо, което на мен ми се случи сега този последният уикенд. Аз бях на една екскурзия до Априлци и на връщане пътувахме нали, бяхме група, доста голяма група с коли бяхме отишли и се връщахме към града. И докато се прибирахме, колата просто бръмчеше от разговори. Всеки беше много така въодушевен и всеки говореше в нещо си. Но когато беше моят ред да кажа нещо, нали, моята си някаква история там, каквото ме вълнуваше, не си спомням вече какво им разказвах, точно тогава пред нас мина едно такова стадо с животни и цялата кола всъщност обърна погледите си към това, което се случваше извън нас. И аз в един момент се усетих, че нали, една или две там от репликите ми всъщност се изгубиха в суматохата. Просто така потънаха някъде си. И вниманието на всички беше отишло някъде другаде, нали. Аз не се обидих или не се почувствах така засегната, защото то беше нещо не толкова ангажиращо, нали, не че казах нещо толкова особено. Обаче един от пътуващите в цялата тази суматоха всъщност се протегна, хвана ръката ми, лекичко я стисна и каза: да, чухте, Катрин, чух какво каза и те разбрах. Това мъничко, как да кажа, тази лека реплика, което беше сред всичко останало, което се случваше. И то в отговор на нещо не толкова значително, което съм казала, направи ми толкова огромно впечатление, аз трябваше после да му напиша, да му благодаря. Защото не беше важно темата, за която ставаше въпрос, а това, че някой всъщност беше отделил, то беше необходимо по-малко от секунда, нали, за да изрече тези думи и за да покаже, че всъщност другият човек е бил чут и му е било обърнато внимание на това, което той е казал. Само тази реплика, нали, разбрахте, чух какво каза, се отрази изключително благоприятно тогава върху мен. И все още, значи това беше преди 3 дена. И аз все още си мисля за това нещо. И дори днес, като подготвях презентацията си, казах, аз трябва да го споделя с вас, защото някой път ние не обръщаме внимание на дребните жестове и на малките неща, които ние можем да направим, за да можем да си помогнем взаимоотношенията с другите хора и комуникацията с тях да стане едно наистина приятно и въодушевяващо преживяване. И често пъти са мъничките неща са тези, които оказват най-силно влияние и правят най-силно впечатление. Тук имам са се получили още предложения от Лидия. Това вече е свързано и с физически контакт, като насърчаващата прегръдка, например. Да, точно така. Иска казва, невербалната комуникация е често по-силна от вербалната. Така, прави сте. Благодаря ви за участието ви. Така че, всъщност, вие знаете, нали, какво е усещането преди един добър разговор. Сега да видим какви са усещанията в другите видове разговори. Били ли сте в разговор, в който знаете, че всъщност изобщо не ви е приятно? И този разговор изобщо не върви на някъде си добре. Ако вие не сте били, аз съм била. Признавам се.
Да, всъщност това са нормални преживявания в живота ни. Това да участвам и в добри, и в лоши разговори. Но ние като коучове е добре да ги осъзнаваме кое прави едното добро преживяване, кое прави другото не така добро. И също както казахме, че добрият разговор води до добър резултат, един лош разговор най-вероятно ще доведе до някакъв лош резултат. Така че ако ние доловим, че разговора отива към зле, всъщност отговорността е наша. Независимо кой какво е казал и каква му е ролята, ние сме тези, които сме по-осъзнати и имаме подготовката, имаме информацията, тренинга, всъщност най-вече осъзнаването. И отговорността е наша. На тези, на които е било дадено повече, от тях се изисква повече. Нали? Това е такъв универсален принцип. Така че наша отговорността ние да доловиме на къде отива един разговор и да положим всичките си умения той да се обърне и да тръгне в положителна посока, за да има положителен резултат за всички участници. Било то в коучинг разговор или в някакъв друг тип комуникация, на която сме свидетели или в която участваме. Та ето някои от нещата, които се случват преди един лош разговор. Хората се чувстват под напрежение. Човек може да се чувства атакуван или покровителстван или пренебрегнат. Или че вниманието е недостатъчно. Може да има усещане за това, че чувствата или мненията ви се отхвърлят. Лошият разговор е свързан с усещането за унижаване. Усещането да бъдеш сплашен, уплашен. Или пък, че ви се дават се някакви уроци, наставления. Или нежелани съвети. Или че нямате възможност да се изкажете. Или пък, че някой омаловажава вашето мнение. Как се компенсира такъв разговор и как може той да се обърне в един по-добър? Всъщност е трудно. Но колкото по-рано го хванете и започнете да работите върху обръщането му в другата посока, е по-добре, толкова по-добре. Но едно от нещата, които винаги подобряват комуникациите, е проявата на уважение. Показвайте уважение. И както искате другите да се отнасят към вас, така се отнасяте вие към тях. Това е също така, един от така наречените универсални принципи. Ние миналия път, когато разговаряхме върху темата за убежденията и вярванията, споменахме също как остаряването е неизбежно, но помадряването не е задължително и не е гарантирано. И едно от нещата, които са един от символите на това, че човек помадрява, в смисъла на това, че го зрява, е когато започне да забелязва универсалните принципи, които важат във всяка една ситуация и започва да ги възприема като част от своята ценностна система. Това е един от тези принципи. Нали, отнасяте се към другите така, както искате те да се отнасят към вас. И тук обърнете внимание, че начинът, по който е изградено изречението, се базира върху положителни изисквания. Т.е. правете, отнасяйте се, а не върху забраните. Нали? Тук не се казва не прави така, защото не искаш така да ти правят на тебе, а е обратното. Т.е. от вас се очаква проактивност. Нали? Това, че вие предприемате действието преди другите да са го направили. Отново, къде е отговорността? Върху нас. Това е. Всичко се свежда до ние да поемем отговорност върху нещата, които се случват. Тоест, ние трябва да предприемем стъпката да се отнасяме към другите, както искаме другите да се отнасят към нас, а не обратно. Сега, друго проява на уважение. Уважавайте различните мнения. Ние вече казахме, че всички сме уникални, което означава пък, че другите хора ще имат различно мнение от вашето. И общо взето, трудно е да се каже дали има верни или грешни мнения. Всъщност всеки има причина да има мнение за нещо си.
И ето защо ние трябва да сме отворени и да приемаме различните мнения, вместо да ги съдим или да спорим с тях. Също се отнася и до чувствата на хората. Важно е да приемаме чувствата. Извинявайте, исках да кажа, важно е да приемате чувствата си за нашите собствени, които ние усещаме. И да не обвиняваме други хора за това, което ние усещаме. Често пъти, т.е. ние уважаваме чувствата и на другите и поемаме отговорност върху своите собствени. Един добър начин това да се постигне е като се използва думичката аз, когато говорите за собствените си чувства. Нали, вместо ти много ме ядосваш, когато ми затваряш телефона преди да съм свършил изречението си. Тук думичката аз липсва. И фокусът е върху ти. Ме ядосваш, нещо, което аз изпитвам. По-правилният начин да се комуникира това нещо, което си струва да се комуникира, но за да се избегне рискът другия човек да се чувства атакуван или нападнат и да е в положение, където трябва да се защитава, използването на тази думичка аз за описване на собствените чувства и поемането на отговорността изключително много помага и променя нещата. Усетете как звучи различно, когато кажете аз се чувствам засегнат, когато не мога да превърша своето изречение, понеже телефона се затваря. Тоест, вие обяснявате това, което се случва с вас и вашата емоция в резултат на нещо си. Тогава комуникация има, но това, което липсва, е нападката към другия човек и необходимостта на другия човек да се самозащитава. Или, например, други случаи, чувствам се разстроена, звучи различно от това ти ме разстройваш или ти ме разстрои тогава. Така, ние няколко пъти споменахме за необходимостта разговорът да бъде основан върху откритост, желанието да бъдем открити. И защо е важно това? Важно е, понеже това помага на нас самите да опознаем себе си по-добре, помага ни да бъдем автентични, по-искрени, по-реални с другите хора. Общо взето е невъзможно да помогнем на другите без да сме ние самите открити със себе си. Когато липсва това желание за откритост, какво има на негово място? Изграждат се стени, изграждат се прегради, бариери, издигат се щитове, които ни пазят от въображаеми неща. Но всички тези неща, които се случват и се появяват, когато няма откритост, всъщност това са бариери в общуването с другия човек. И когато няма, и те пречат на спокойното и на лекото протичане на информацията между двете общуващи страни. Ето защо казваме, че всъщност е невъзможно да помогнем на другия, без ние самите да сме открити. И общо взето, това да не се разкрием пред другите е причина за огромен стрес. Някои хора много, много усърдно избягват да бъдат открити, тъй като си мислят, че това ги прави беззащитни или раними. Но всъщност е доказано, че това само води до повече стрес и повече притеснение. Okay. Така. И само за да приключим тази част на вебинара, целият разговор в една коучинг сесия протича в така нареченото коучинг пространство. Какво означава коучинг пространство? Всъщност това е нашата положителна зона за свръзка с нашия събеседник. Как може да се оприлича това коучинг пространство? И как се създава то?
Значи, тук не говорим за пространство, което е физически определено. Не става въпрос за стая или за някакъв кръг, или за някакъв купол, или за определена дистанция, при която хората сядат и така нататък. Не става въпрос за физическо пространство, а става въпрос за вътрешно пространство. Когато коучваният влезе в коучинг сесията, той там идва с желанието да намери разрешение на някакъв свой казус. Често пъти, за да може той да изрази всичко, което го вълнува по тази тема и този казус, той трябва да излее от себе си нещата, които го затлачват, които го пренатоварват, които не му дават възможност да мисли ясно. Има един такъв момент на изливане на идеи, притеснения, мечти, каквото и да, което да го вълнува. За да може това да се случи безпрепятствено и наистина коучваният или клиентът в случая да постигне състояние, където той да се чувства достатъчно освободен, за да може да мисли вече ясно, коучът трябва да е създал това коучинг пространство, което да предразположи това изливане на тези идеи, притеснения или мечти и всички останали неща, които споменахме преди малко. Това предполага, че когато коучът от своя страна влиза в коучинг сесията и в коучинг взаимоотношението, той трябва да си е отделил достатъчно време, за да може той самият да освободи пространство вътре в себе си, което да е изчистено от неговите собствени тревоги или мисли за деня, предположения, собствени казуси, които той се опитва да разрешава, изобщо от всякакви неща, които биха могли да го разсеят или да отнемат част от енергията му в друга посока, която е различна от тази, която неговият клиент има нужда. Има различни техники, за които един коуч може да използва за изчистване на вътрешното си пространство и за създаване на това коучинг пространство. Но то е нещо много важно, което трябва да се случи и трябва да присъства. Защото ако него го няма, представете си, ако имате две чаши и се опитвате да излеете от една чаша в друга съдържанието. Ако втората чаша, в която изливате, е вече пълна, какво се случва? Вие изливате и всичко се разпилява. Обаче, ако втората чаша всъщност е празна и чиста, вече има достатъчно място да се излее съдържанието на първата чаша в нея. Това се случва и при коучинга. И това коучинг пространство е точно зоната, където двете страни на коучинг разговорът правят положителната връзка. А качеството на тази свръзка определя качеството на коучинг процеса. Тоест, успехът на коучинга не зависи изцяло от умението на коуча, не зависи изцяло и от знанията на клиента, а зависи от качеството на връзката, която те изградят, на коучинг връзката, която те изградят. Това трето нещо, което се изгражда между двете страни, между двамата партньора в коучинга, е ключът към успешната коучинг сесия. И всъщност, тъй като говорихме за разчистване на коучинг пространство, просто се сещам, че в когато работех с моя собствен ментор, няма значение защо съм работила, но аз имам ментор, с който работя също. Просто един добър коуч си струва да има свой собствен ментор и свой собствен коуч. Така че аз работя и с двете неща. И в една от нашите менторски сесии аз бях изключително забързана и запахтяна. Просто идвах от някаква друга среща и търчах към компютъра, за да хвана уговорката по скайп. И общо взето бях така доста пълна с моите си неща. На практика не бях отделила време, за да създам в себе си това коучинг пространство, което беше необходимо, за да изиграя своята роля на коуч успешно.
И сесията беше кратка, беше само за упражнение. Но, за съжаление, не мина по най-успешния начин, по който на мен би ме си искало и по който знам, че бих могла да се справя. И после в разговора с ментора ми, когато той ми даваше обратна връзка, той сподели, всъщност, да, ти, Катрин, ти току-що идваш от много забързано ежедневие и аз се усетих, че ти влезе в очен разговора без да си отделила време за коучинг пространство. И аз нямаше как да не си призная, защото то беше толкова осезаемо и очевадно. И после неговият съвет така много ме окуражи и ми даде много ценен урок. Той каза така: всъщност няма значение. Не, то има значение, че дали си създаваш коучинг пространство, но да речем, ако си в ситуация, където нямаш време, и така се случи, както днеска, например, че трябва да влезеш в коучинг сесията за бързане, за пахтяна, това, което можеш да направиш със своя клиент, е просто първо да си откровена с клиента и да предложиш двамата, нали, двете страни, клиента и коуча, просто да замълчите за 30 секунди, да останете в това мълчаливо пространство, просто 30 секунди, не е нужно да бъде много дълго, за да може да се центрирате и да се съсредоточите върху това, което ви предстои. Само 30 секунди. И това променя цялото усещане за сесията след това и целият начин, по който тя протича, защото тогава се създава именно това коучинг пространство. Така, някой е писал. Това е отново от Люси. Това, което човек дава на другите, е необходимо да дава и на себе си, за да се поддържа баланса даване и получаване. Така че един коуч, например, е добре да има ментор. Да, супер. Благодаря, Люси, за коментара. Окей. И така, днешните 40 минути всъщност приключиха и ще приключим на тази тема, като следващия път вече ще се спреме върху ролята на различните участници в разговора. Ролята на разказвача, на разбиращия, ролята им на говорене, на слушане и ще отделим накрая и време за да се разгледа приемането и даването на обратна връзка. Така. За днес искам да ви благодаря за това, че всъщност ви отделихте от своето време, за да бъдем заедно тази вечер. Надявам се информацията да ви е била полезна. Ако имате други допълнителни въпроси, необходимост от съдействие по някаква причина, било то от менторинг или от коучинг, това са моите контакти. Телефонът ми и моят имейл, той е много лесен, katrin@coachinginbulgaria.com. И в началото писал ли някой? В началото някой ме попита за самата програма на обучение, така че да, този вебинар е част от поредицата, включена в дипломния курс на обучение за коуч към Noble Manhattan. Самата програма е 350 часа обучение. Съществува, между прочим, на 5 различни езика, разбира се, на английски, вече и на български, но също така просто от любопитство го споделям. Съществуват на румънски, на турски и на полски. В момента работим върху гръцки и испански. Така че, ако владеете някои от тези езици, има го на разположение и на тези езици. Съобразена е с етичните и професионални стандарти и на трите водещи акредитиращи тела, като Международния институт по коучинг и менторство, Европейската комисия за ментори и коучинг и Международната коучинг федерация. Самата програма е акредитирана от 3 независими институции, акредитиращи звена: Международния институт по коучинг и менторство, Университетът Данубиас и Институтът по лидерство и менеджмент. Миналата седмица, предполагам, че сте запознати, беше Международната седмица на коучингът. И по случай това, всъщност, ни даваме възможност до краят на май, който иска да се включи в обучението, да ползва 25% отстъпка от цената и плюс това ние поемаме 90% вместо вас. Така че може да ми пишете или на мой личен имейл
katrincoachingbulgaria.com или на bulgaria@manhattan.com. За повече информация ще се радвам да ви съдействам. Има още така една седмица останала до края на тази промоция, така че имате време, ако случайно проявявате интерес към такова обучение. Така, значи, кога ще е продължението на вебинара? Това е въпрос на Огняна. Следващите 2 месеца, през юни и юли, ще разгледаме други 2 теми, които ще бъдат водени от друг старши коуч, Ралица Христова се казва, така че евентуално през август, може би, ще бъде продължението на този вебинар. Но вие трябва просто да следите нашите бюлетини, за да получите съобщението за заглавията, които ще бъдат разглеждани. По принцип, значи ние на месец провеждаме 4 различни вебинара. 2 на английски, 2 на български. Всъщност и един на гръцки, но той вас не ви засяга. Но пък на български провеждаме 2 вебинара. Четвъртата сряда на месеца, както е днеска, се провежда тематичен вебинар от поредицата за дипломния курс на обучение. В момента те са безплатни, но това няма да е завинаги. Тези вебинари се записват и се качват в архива от ресурси на Нова Манхатън за нашите студенти. Така че за тези от вас, които не сте студенти, те са възможни за слушане само на живо. Няма друг начин. А пък в първият петък на всеки месец провеждаме специален вебинар за нашите студенти, за тяхното бизнес развитие като коучове. Там не е вече обучение по някаква тема, свързана с коучинг умения, а е просто за изграждане на техния бизнес, въпроси и отговори с мастер коуч, който да им отговори за работа с различни клиенти, казуси, които се появяват, практически съвети и такива неща. Просто става по-голяма дискусия на практическа тема. Но тези вебинари са затворени. В петък, първият петък на месеца се провежда на български, аз ги водя, аз съм мастер коуч. И в предния ден, в четвъртък, към Cherry Claus, което също е една от нашите международни преподаватели и ментори, също е мастер коуч, тя ги води на английски. Значи, първата седмица са 2 вебинара за развитие, четвъртата сряда е на български тематичен вебинар. А в третата сряда, т.е. предната седмица, го водиме на английски също. Така че вие, ако сте част от бюлетина, поне ще получите поканите и може да се включите на което искате. Било то на английски, било то на български. Между прочим, едно от нещата, които ни отличава като компания, тъй като сме международна компания, нашият екип не се състои от един човек, или 2 човека, които да ви преподават своите собствени коучинг умения, ами се състои от доста широка аудитория, от преподаватели, ментори от различни държави. И всичките ми ментори и преподаватели са или мастер коучове, или поне старши коучове, официално акредитирани от Международния институт по коучинг и менторство. На много високо ниво. Това се отнася и за екипа ни в България, които водиме нещата на български. Не съм само аз, преподавател. Аз често пъти се явявам лицето на компанията, тъй като съм управляващия директор, но за ваша радост и за ваша полза, аз не съм единствения преподавател. Имаме екип от ментори. Вие може би ги познавате. Ралица Христова, която ще запознаете следващия месец, Борислава Лобошка, Елена Латимирска са част от нашия екип в България. Иванина Захариева е ръководителят на Софийската коучинг общност. Така че имаме много добър екип вече в България, който работи усърдно. Илина Начева е част от екипа ни. Но това е само за България. А иначе, вие като студенти, ако говорите други езици, имате достъп до всички ментори. По ваше желание можете да ги ползвате. Кой това е? Огняна. Съжалявам, ако сте пропуснала някоя покана. Някой път, не е и наша вината, някой път просто се случват гличове в интернет и в мейл програмите, така че да.
Какво означава? Може ли слайда за обратната връзка, моля? Не разбирам. То е за темата, която ще се гледа за какво означава обратна връзка ли? Да. Просто защото това е просто част от следващия втора част на този вебинар. Той ще бъде следващия път. Нали, какво прави обратната връзка? Положителната, отрицателната обратна връзка, как се използва и така. Добре. Момент, тук пропускам нещо в чат. Да, той е същия въпрос за обратната връзка. Така, за днес е това. Вика, кой ми е писал? Огняна. Благодаря ви, ще ми отговорите ли на другия въпрос за признаването на чужди обучения? Аз просто не съм го видяла, извинявайте, някъде да съм го пропуснала този въпрос преди. Да, всъщност нашата компания признава, ако сте имали обучение в друга компания. Нали, аз лично, например, преди да се запозная с Нова Манхатън, бях карала сертификат на обучение. В света има над 900 места, където може да получите някакво обучение на коучинг умения. Всъщност всеки един от нашите студенти може да ви преподаде коучинг умения, тъй като сте много добри в това, което знаят. Но не е въпроса. Но това, което ние правим като компания е, че няма смисъл според нас да плащате и да учите за нещо, което вече го притежавате като знание. Така че имаме вградена система, която позволява, ако сте получили някакъв вид обучение, то по някакъв начин да ви се приспадне или академично, или финансово от обучението към нас, за да може просто да надградите това, което ви трябва. Има формуляр, който трябва да се попълни, така че ако имате интерес, просто ми пишете, за да ви го пратя. Огняна. Надявам се, че това отговори на въпроса ви. Ако съм пропуснала нещо, прощавайте, просто не съм го видяла. Само да го съхраня това. Да. Okay. Напиша въпрос повторно. Ако се заяви желание за курса до... Да, извинявайте, и това го пропуснах. 31 май. Момент. Всъщност, ако се заяви желание за курса, кога е срока за започване? Значи, за да ползвате моментната отстъпка, която е 25% в момента промоцията, трябва да заявите своето желание за участие в курса до края на май. И просто има процедура, която трябва да попълните регистрационна бланка, да се регистрирате като студент, да ви ведеме да ви водиме, защото за да може да бъде акредитирано вашето обучение. Иначе срока за започване, предполагам, че имате предвид започването на курса. Значи курса може... Да, добре, благодаря, че уточнихте. Курса може да започнете по всяко време, тъй като значи то е смесено обучение. Състои се от част от материал трябва да минете в самостоятелна работа, т.е. ние ви пращаме материалите, които вие трябва да прочетете и да послушате сами. И освен това ще имате работа с личен ментор и участие в присъствени дни. Работа с ментора, вие ще се договорите заедно с своя ментор, кога ще се случва това нещо, според вашата програма. И датите, които са назначени, са за присъствените дни. Но за да се явите на присъствени дни, вие трябва да минете определена част от материята в самостоятелно учене. Така че просто се включвате на следващата дата, която е назначена. Ако почнете сега, всъщност сега през май месец, в края на юни има присъствено обучение в Полша. Ние го провеждаме на няколко места в Европа. И е част от подкрепата, която компанията дава на своите възпитаници, че позволява тези присъствени дни да ги посещавате колкото пъти искате, когато искате и където искате, и е безплатно винаги обучението за вас. Само трябва да си осигурите транспорта. Правилно в България, в Полша, в Англия и в Испания на този етап. И в Румъния, да. Така че отговорът ми е, вашата лична програма започва, когато вие се включите като студент. Задължителната част е да се включите в някое от присъствените дни, когато датата е най-удобна за вас.
Но ако ми пишете отново, Венета, да, ако вие ми пишете, ще ви пратя просто пълното описание на програмата, за да се запознаете подробно как се случва. Други въпроси? Да, също ви благодаря много. Благодаря ви, че останахте заедно с мен до този час. Ние предсрочихме малко обявеното време на вебинара, но се надявам да ви е било полезно. Така че ще се видим отново следващият месец, отново четвъртата сряда на месеца. Трябва да видите коя е датата всъщност. Чакайте, ще ви кажа сега. Имам календарче тук. Четвъртата сряда на месеца е 22 юни. От 7 часа ще бъде вебинара с Ралица Христова. Така че се надявам да ви видим и да бъдем с вас тогава отново. Благодаря ви още веднъж за участието със своите коментари и въпроси и полезни коментари, които направихте и за споделения опит, който ни позволихте да почерпим от вас. Беше им много приятно. Желая ви хубава вечер и до скоро! От мен до чуване!